И здравейте от тук, аз съм Турбото БГ и с мен е Фостер БГ. Тъй. Значи, с този балък ще правим предизвикателства и предизвиквайте на ще оставя линк в описанието, къде мога да предизвиквате. Ще оставя профила и неговия ще оставя. Предизвиквайте на, ще правим клипове в моя неговия профил. Ама давайте нещо яко, защото не е примерно да речем тоя. Отнете на центъра и танцуйте граница. Те малко тъпо. Или, чай го намеря. Аре, отопо. Добре, как ти да е. Дайте нещо яко, защото тъпите тя ще се ги правим. Също ще ги направим, няма вече. Да. Ама, в смисъл, не повтаряйте тъй, ами сега ще по един пакет канела. Ето, примерно, един човек вече го предложи, няма го прави 10 пъти да се усерва накрая. Предлагайте различни неща малко човек. Това е тупо. Малко човек си говориш на мене. Тъй, второто е, ако искате да играете с нас двамата, Демек с Фостер Превие и с Турбото, с мен Демек, ще оставя скайповете ни в описанието на клипа, долу на спирката. И да, долу беше друго. Чао. Кажи чао, бе. Хубаво, чао. Много ви здраве. Айбо.